Здравейте! В днешния епизод на Как се прави с MacMaster ще разгледаме създаването на аналитични сметки в програмата. Като за начало следва да отворим модул аналитични сметки. Той е разделен на две части. Вляво е дървовидната структура с синтетичния сметкоплан, а в дясно са отделните аналитични сметки. Както виждате, към момента бутонът Нов не е активен, тъй като трябва първо да изберем синтетична сметка, към която ще създаваме аналитичности. И нека да започнем с една разходна сметка. След като избрах синтетичната сметка, бутонът Нов се активира и вече мога да отворя картонът за създаване на сметка. Тук имаме няколко основни реквизита, които следва да въведем. Като за начало наименованието на сметката и тук да го кръстим разходи за дейността. Следващия задължителен реквизит е валутата или мерната единица, в която водим сметката. Както знаете, MacMaster няма ограничение в валутите и мерните единици, които поддържа, а изборът става тук от този бутон. Различните мерни единици са разделени в две категории и можете да избирате в коя от тях да създадете или да изберете. Съответно, в нашия случай аз искам да създам левова сметка, затова избрах валути, български лев и с двоен клик или запиши и затвори потвърждавам своя избор. Ако не намирам валутата или мерната единица в този екран, през бутона Нов мога да създам и нова мерна единица или валута. Избираме си в случая български лев и с това сме въвели задължителните данни по сметката. Както виждате, тук малко по-надолу има една секция с ДДС основани. Тези настройки са важни за сметките, които са основа в счетоводните операции. В нашия случай те са наследени от синтетичната сметка и ако сте обърнали внимание в предните ни видеоуроци при създаването на синтетична сметка, ние заложихме именно такава настройка. Тук идва като наследство от синтетичната сметка. Записваме и с това нашата разходна сметка е създадена. Нека сега да създадем и една разчетна сметка. Причината да искам да ви покажа и това е, че тук картонът е малко по-различен. И той е по-различен най-вече от гледна точка на това, че реквизитите, които дефинират един контрагент, са по-различни. И започваме отново. Наименование, да речем, ще сложа моето име. Съответно, валутата, в която искаме да следим този контрагент. Тук отново ни се зареждат създадените в програмата валути с възможност да ги допълваме. В нашия случай аз ще оставя лева. Друг задължителен реквизит за контрагента е държавата. Програмата няма да ни позволи да запишем разчетна сметка, без да сме избрали държава. Избираме България и въвеждаме Булстат. Естествено, аз въвеждам в момента фиктивен Булстат. Запиши и затвори. Имаме възможност за проверка за дублиране. По Булстат, ДДС номер или име, като програмата винаги следи за дублиране на Булстат и ще сигнализира, ако имаме такъв дублаж и няма да позволи записът. Утвърждаваме и с това нашата сметка е записана. Ако я маркираме и натиснем плюс на клавиатурата, можем да я отворим за редакция. И в този случай, например, не съм чекнал, че е регистрирана по ДДС тази фирма, не съм попълнил и адрес. И така отново записваме така. Аритметична проверка, че Булстатът не е верен. Знаем, че не е верен, потвърждаваме. И с това приключихме с създаването на новата сметка. Мисля, че това бяха основните специфики по създаването на аналитичности. Естествено, за още полезно видеосъдържание и съвети за работа с MacMaster, абонирайте се за нашия YouTube канал и следете в нашия сайт.